Welcome back everybody to this brand new video on the Dentist Salt channel. My name is Future Dentist Salt and today I'm whispering because I've decided that today is the day I'm gonna prank my brother. Now, as you know, I'm a student studying in Bulgaria, fourth year of dentistry right now. So in the last 4 years, I've had to learn a little bit of Bulgarian. So today I've decided I'm going to be annoying my brother by speaking to him in Bulgarian all day long. So let's go and start. He's gonna have no idea what's going on. Здрасти, Вакас. Как сте? Вакас, имате ли кои проблеми? В какво имате ли проблеми? В зъбите или в ръцете или какво проблеми? Ръцете. Проблеми в ръцете. Добре, добре. Ваки, имате ли мозък или няма? Дали има куча? Не това. Имате ли мозък или няма? Добре. Да или не? Как сдай? Имате ли или няма? Въкос. Как се казваш? Как се казваш? Да, това е, казва е въкос, не е въкос, казва е фуд, храна. Въкас ям многото храна, защото той е много голям. Голям. Въкас е голям. Само голям. Но Йора голям, а куча. Въкас, you know what you're saying, right? You're a dog. Въкас има много проблеми. Въкас, искате ли да бъдете притиснати? Да или не? Не. Не? Дай. Да, иска. Добре, добре. Какво в български? Аз не знам какво е английски език, само български език. Опа, какво е това? Въкас, искате ли да бъдете притиснати още? Но. Не или да? Но. Да или не? Но. Какво е? Но да или не? Не. Добре, нямам проблем. Нямам проблем. Аз съм не притиснати сте, какво и нямате проблеми. Добре, няма проблем, това е завършък. Оказ, искате ли да те ударяк? What? Искаш ли да те ударяк? Yeah. Да или не? Да. Да, добре, добре. Добре, още или не, още или не? Да. Какво е, но? Аз не знам, но. Какво е, но само да или не? Най още, добре! Хайде! Искате ли още? Но! Да или не? Не! Добре, да завърша. Какво е, нямате проблеми, това е не проблеми. Аз съм не, дайте сте удар така. Стоп! I have a question. Какво е това? It is stupid, we uno. Не, какво е това? Казва е, аз съм само български език, няма та английски или францияна. Не, аз съм български! Не! Какво е това? Какво е това? Имате ли проблеми? Но! Искате ли удъртък? Удъртък? Да, добре. Добре. В България това е да. Хайде, още. Искате ли още? Ауди си, но. Искате ли още? Дай, о, но. Да? Да или не?
Dai. Da, haide! Haide! Oște, oște! Završek? Ja. A, dobro, dobro. Samo tebe. Ne završek. Daj. Iskate li ošte? Naj. De. Da. Da. Naj. Naj. O, hajde. Hajde. Hajde, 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 hajde. Kako je? Ti me pomoli na go napravi, kakvo problemi, njema ta problemi, da? Da. Da, dobro, a znam, njema ta problemi. O, kakvo je tova? Tova je koronavirus? Ne. Daj. Da, tova je korona. Opa, hajde od vgašti, hajde. Тука в булевардна сте живея в булевардна. Хайде. Хайде от тук. Ачу. Ваки. Какво искате ли че учиш? Какво искате ли учиш в университета? Университет Кембридж. Не, какво искате ли учиш? Например, аз уча дентална медицина в Медицински университет Пловдив. Какво искате ли учиш в университета? В университета не готви. Аз не знам какво това е английски език, само искам булгарски. Не знаеш булгарски, само английски. Булгарски, добре! Guys, I love it. End the video. I had some broken Bulgarian in this, but yo, I tried my best. This guy, he's too much of a joker, so I'm gonna have to let you go with that one. If you did enjoy this video, hit that subscribe button right down there. You know, guys, what should they do? Like and subscribe. And if you keep watching my videos but you don't hit that subscribe button, I'll see you. So hit that subscribe button. It's free. You can subscribe and help out the channel. Help me make more amazing content for you guys. Thank you for watching. My name is Future Dentist, and I'll see you guys in the next video.